къде сте, бе? Абе, включвам се тука, прибирам се, в момента се разхождам с Кратос и се прибирам. И естествено отново, как няма един път да се пребера вкъщи и да не съм потресен. И какво виждаме тука? Какво виждаме тука? Поредната простотия на някакви гамени, олигофрени, които не могат да си изхвърлят нещата в кофата за буклук, поради аз не разбирам дори каква причина. Направо уникални сте. Уникални, горди българи, горди, наистина живи и здрави още веднъж. Страхотно, това предполагам, че е новото украшение в Борисовата градина. Сега ще ги почистиме. Аз не съм сам с един приятел, съм изкратил. Сега ще ги почистиме. А тези, които са ги оставили, да не ви изсъхват тъшаците, нищо лошо да не ви се случва, всичко най-хубаво. За всички тези, които казвате, че не можете, нямате време или не е ваша работа да почистите, не съм съвсем съгласен. Да, няма достатъчно кошчета, да, било е мач, но все пак най-добрия начин и метод е всеки, който се е насладил на страхотния вкус на бирата, чайчетата, семчетите, просто да си задържи нещата, да намери първата кофе и да си ги свърли. Така, ето, за 35 минути успяхме да почистиме тук всичко, което беше. Виждате. Ето, успяхме да почистиме доста. Събраха се няколко плика. Това е Кратос, който тича. Ето, събраха се няколко пликчета и сега моят приятел ще ги занесе където трябва. Ето, тук има още няколко, но знаете как беше, сега как е. Отделихме около 35 минути. Сега имаме време. Всеки, ако го направи, ще се подобрят нещата в цялата държава. Естествено, това не е наша работа. Сега ще кажете общината. Да, общината, окей, ама не е ли най-добре всеки, който е пил бирата и се насладил на тази бира, да вземе и да изчака, докато намери кофе и там да си го изхвърли? Всички тези, които правят това нещо, се пишат патриоти. Някои от тях имат татуировки на Ботев, на Левски, българското знаме, големи, уникални патриоти на приказки и също време си хвърлят бирата и бокуците тук. Пак казвам, това не е наша работа, но не пречи, когато можем да го направим. Трябва да си призная, че аз нямаше да се занимавам всички да ги събера. Аз си събрах един плик и половина, но моят приятел настоя да съберем абсолютно всички. И го направихме и сега ще си свърнат където трябва. През това време кучето там си играе и така. Моля ви се, не се правете на патриоти, а бъдете патриоти. Аре, чао!